something worthwhile Но if you're able to do it. ако може да го направиш, заслужаваш. Any questions? Така, имаме въпрос. Кой от вас иска да спре цигарите? Моля, че не. Никой. Двама за. Кой за те? И не искам да Ивана! Ивана ще пред цигарите. Не, наистина, аз искам да ги спраща. Can I ask how many cigarettes you smoke? колко цигари почти на ден? По цял бъде. На някой от нас Да, една векти. Ами аз много раздавам. Една векти. Не. сега. Да. Седем цигарет. Иска ви, тя иска да знае точно колко цигари. Зависи ако работи една минута. What price are they? Cost? 55. Колко цигари пушиш на ден? 20. Една кутия. 20 цигарети. И smoking на ден. Колко пушиш? 7-8. 7-8. 3 Нали бяха 5-6? Не, по принцип, смятат това, защото ние двете пушим заедно. Една цигара и двете пушим. Има нещо дома да пушат 2 кутии на ден. Не вярвам, възможно е. Нямат пари за толкова. Така се вика, невъзможно е. Аз нямам една мъдна оставам. Не, ми сега. Ти може да си имаш пари, справи да си вземеш тези 2 кутии цигари, но обаче невъзможно да ги Няма ли някой, който да речем някой лекар да идва да ви помага? Има. Аз ще им Те лекарите пушат. At home in the United Kingdom, you could go to a clinic and you would be given nicotine patches to put on, and it works. Many people have stopped smoking. Много хора в Англия са спрели от този начин. Can you get them here? гледаш и казваш, няма да пропушиш. Не, те правят нещо там. Бела джела. Колко пари струват тези слепенки? Много от 2-3 милиона. Трябва. Тя they make some operation and they put some medicine. I don't know, I didn't hear. Срам вече на пътече. Имате ли някои въпроси? Не. Айде ялла навън. Имате ли въпроси по първата тема? Не, която говорихме? Просто интересно и слушаме. Интересен момент. Цигара не си пази багата. Ами надявам се, като толкова слушате, да не остане със слушане. Да. Защото Няма, ако някои хора насрещна да ги питам. много се оговори, защото е много важно. Ако някои хора напитат, ще мога да я помогнем с нещо. Не, тия мъничките в дома, които ни пушат, предпазвайте ги. Вие ако сте изтървали, поне тях ще изтървайте. Няма да ни пусиш, защото ще беше. Ще ни бъднат бастуна като да пушите пред тях. Стараем се. Нека да ни бях пушите пред тях и те искат просто. Ще ги буха ми рязо. Някой ще иска ли да благодари? Аз така говоря на български, защото не ги разбират. Thank you.